Но може и си с Да. масълте, с медец, с нещо така. Абе, добре, в Тетевенската болница, добре. Ако се оправи запека, да казвам на някой да не вярва. Чуровенски ми каза, Мед. мед сутрин накладно една лъжица мед разтворена във вода. Да. Ще закусваш каза след половин час. След половин час, значи не веднага. Да не повярваш, Бре. нека ни каже майка ти. Президент всеки ден. Браво. Значи Джуровски накрая. Джуровски му казал, път другите се сбират там. Да, ама дето от на кафета пият, да съм му казал. Да, казали му и той. Той оди на кафе, идем, вика там да седнем. Разходката ми е вика от нас до Да иде до кафето. там, до кафето, да. А сега зимата тук ли кара той? Той си е тук. Тук си е, цялата си е тук. Така ли? Си е А нали тук. ходеха на... А, те се си Сега дето беше Верка, ама лятно време бяха на... Да. А сега не ходи той там на това. А какво да И прави? лятно време не ходи. Той какво да прави това? Остава Тук покрай тях си е. Имаше кошери, гледа ги там някакъв и да сигурно да вземе меда и това е. Ябълки, орехи... Но той на 90 години вече Джуровенски. 91. 91 даже. Не ходи, не ходи. Вика, какво да правя? Да. Вика ми, махни върам колата да я не плащаш. Като я вика махна, вика си едно да ме няма име. Все едно да го няма, Да, верно. да, то Цял живот с вярно. Цял живот с коли. коли са. Да, един път да иде. Пазарова. Да. Не, той с тях като си има, поддържа разговори, това не е така. Зетно е борон от трактор. Носи дървата, Зетно. печките поддържа. А той тук живее. А, от рак е болен. Рак на дебелото черво му правиха операцията преди няколко години. И Лани по едно време ха. Даже казаха, че е па и умрял. Ма къде живее? Тук ли са? С Цеца. На Цеца. Тук ходи на Те химия. след като се направи, трябва да няма нищо вече. Моля? След като се направи операция, трябва да няма проблеми. Ходи на химиотерапия. Изрязани. Значи не се направили хубаво. В Плевен или в София. Даже ходи и в А то София. се изрязва това участъка и нищо. Колко хора живеят, мои колеги. Един прежълтял. Не са отрязали каквото е трябвало. Ходи на химиотерапия. Цеца казва, че вика. Защото той е Няма лечил. вика и места, ами ходиш вика да се молиш. Там за химиотерапия. Тя ходи с него. Абе, Не са го изрязали, не са го оперирали. Не са го оперирали. хванали на време. може би е закъсняла, както не трябва. знам. Закъсняли са. Нататко какво проблем няма. Махнаха го това и край, т.е. няма проблем с това. Колеги мои са по 5-6 месеца прежълтяли и губеха тегло и това и като отрязаха, оперираха, след това си живеят колко. А пък моят бивш началник Кирев, даже преди нова година освобожда да ми честити, той бяха го отписали съвсем. Казаха, закъснял също рака, това на във военна болница. Постъпи, оперираха и той ми вика мен половин метър от червата, защото когато му разбрал от някой час съм имала проблеми с червата, вика с теб, че ще живееш 100 години. Вика мен половин метър са ми махнали от червата и вика, виж дядо Гошо, вика, той е 26-та година. Да. И